вярно ли е, господин Мелемов, че финансовият министър Владислав Горанов е прихванал 1 милион лева по безлихвения заем от капиталовите разходи за тази година? Аз не знам дали точно финансовият министър или заместник министър, няма как да знам, но е факт, че ще бъде. Да, защото така много лично го казвам и утре може да ми се обиди финансовият министър. Вие явно може да контактувате, но аз чак толкова не контактувам, но е факт, да. От безлихвения заем 1 милион ще бъде съкратен. А това е причината? Венера, дай му. Добър ден и от мен на всички. Ви знаете, че в крайна сметка решението на Министерство на финансите от 2 925 000 лева безлихвен кредит да бъде спрян на 1 милион, но в същото време този 1 милион имаме увеличение на капиталовата, делегираната капиталова субсидия от спрямо 2019 година с 500 000. Тя е увеличена до 2 120 000 за 2020 година, като от тези 2 120 000 ще бъде приспаднато 1 милион. Но този 1 милион, всички вие знаете, че бюджета не е сумата да бъде спряна в началото на годината и точно определена и фиксирана. Сумата се спира поетапно, в зависимост от трансферите, които трябва да извърши. Тъй, че общинска администрация има право да прецени точно от кои обекти ще бъде спряна тази субсидия, в зависимост от етапите на спирането.